Ако вечният стремеж към съвършенство трябва да се изрази с постиженията на инженерната мисъл, то тракторите Deutz Fahr биха били най-точното олицетворение – ефективност, висока производителност и комфорт, които със сигурност ще променят разбиранията ви за земеделска техника. ProAgro ЕООД в град Карнобат е една от многото фирми в страната ни, която оборудва агропарка си с машини от Иритрейд. От години агротехническите мероприятия се извършват качествено и на време, с помощта на 5 трактора Deutz Fahr модел Higgs 720. Конкретно този е закупен на 26 април 2011 година. И в момента е на 7500 часа. Фирмата дава гаранция 2 години. Всичката гаранция на тези машини е изтекла по моето часовение по години. На всичките тези 5 машини, които работят във фирма ProAgro. Това значи, че натоварването им е изключително голямо. Грубо казано, сметнато се пада около 20 декара на конска сила от обработваната земя. ProAgro арендова земя на територията на град Карнобат и община Средец. Има и няколко бази в околните села. Това налага техниката да работи бързо и да е винаги в изправност. Именно за това от фирмата залагат на бранда Deutz Fahr в лицето на тракторите AgroTron. Това са сравнително и много добре издръжливи машини. Специално за тази машина почти никакви проблеми за тези 7500 моточаса. Съвсем елементарни някакви проблеми. Защо в агрофирмата предпочитат да работят точно с този модел машина? По-мощна, по-хубава дълбока равна прави, дали култивиране по-производителни. Значи той днес, ако работи само на една смяна, прави 100 декара дълбока равна. Ако дискува, прави към 400-500 дисковани. Култивирането 500-600 декара, които за нас е много. Ние имаме и други машини тук, които вече почти ги изоставяме. След като приключи дадена обработка на площите край Карнобат, неуморният и безаварийен AgroTron веднага се включва в дейностите в другите бази на фирмата. Извън тук в Карнобат той ходи по другите села, Хаджиите, в Сан Стефано, по другите села, оказва помощ. Свършим ли си ние работа, бягат веднага. Не остава гран свобода. Ето защо съвсем логично следващата инвестиция в машини отново да е в техника от Иритрейд. Ние в момента имаме разработен проект, като в него е включен един Deutz Fahr от 9-та серия с 340 конски сили мотор. Да се надяваме, че минали проекта, тази машина ще работи при нас и може би ще е една от първите, която ще влезе в България. Какви са нейните предимства? Ами, той е сравнително по-мощен, по-комфортен е. А и разхода на гориво на тези машини и специално на тези двигатели е сравнително най-нисък. Специално на горивата. Консумативите също не са много скъпи. Почти никакъв разход няма на масла от двигател, хидравлика, трансмисия. Освен перфектната техника, друга основна причина ProAgro да избере и да продължава да предпочита фирма Иритрейд е нейното безупречно сервизно обслужване. Хората се отзовават много бързо, сравнително добре са осигурени с резервни части. Някои изключително скъпи части стават само по поръчка. Останалото почти си е осигурено и си го имат в наличност. Екипите им, особено екипа в Ямбол, с който ние работим, се отзовават много бързо. Дори в момента в една от базите край Средец има проблем с една от машините и още с нощ се чухме, момчета днес са там. И то е нещо съвършено елементарно, не е нещо тежко, нещо сложно. Почти тежки ремонти не е имало по тези машини, а те са изключително натоварени. Стоян Шопов не пропуска да похвали добрата си комуникация с екипа на Иритрейд. В последно време създадах един национален телефон за заявки и сравнително да ви кажа, дори и чрез него бързо се изпълняват заявките. Иначе по телефона, чрез стационарни телефони, които са, ако е нещо необходимо, чрез куриерските служби се изпращат, ако трябва, някакви консумативи и други неща, като филтри, други неща. Професионалният съвет на Стоян Шопов към земеделските стопани е при ремонтите на техниката да се доверяват само на официалните представители на чуждите брандове у нас. Много от нещата сега, които са заложени в машините, не подлежат на възстановяване и извършване на ремонт на места по базите. Много трудно.
на времето, когато бяха старите машини. Ние повечето работехме тогава с руска техника, като Т-150, Беларуси и други. Тях дори и сега в момента си ги възстановяваме по места. Но за тези конкретно има неща, които самата фирма си ги знае как да ги свърши. А в това отношение от Eritrade са безупречни. Затова и в бъдеще агрофирмата в Карнобат ще продължава да работи с тракторите Deutz-Fahr. Аз мога да похвалям тракторите Deutz-Fahr. Мога да ги похвалям, че работят добре, икономични са и ефтини за поддръжка. Към това можем да прибавим и бързото и качествено сервизно обслужване, което е визитна картичка за Eritrade, една от най-актуалните и успешни фирми у нас за внос на земеделска техника.